И здравейте, аз съм Верчико. В момента снимам в моето си оцеляване. Не Майнкрафт оцеляване с Верчико, а едно друго. Тук остана на вратата. Мисля на него да започна survival. Засягам само с texture пак съм. Един дървен меч, каменен. Това са ми нещата. Нали? Заешка кожа, заешко око. Пайт факли, стрела, защото преди малко убих такова скелет. И исках да ви попитам дали да си, да си продължавам ли още това. Поредицата за... то се яде направо. Да си продължавам ли... но това не се яде. Да си продължавам ли поредицата на Майнкрафт оцеляване с Верчико. И ако някой знае за какво е това заешко кръче, ще ми пише в коментарите. Ето тук започнах една голяма мина. Опа. И сега мисля да се довърша. Да, само че най-гадното е това, което се става. Сега ще ви покажа защо. Аз някой съм ги запушил, ама... Чай, то пълно по 4. Защото вижте какво става. И аз ги запушвам. Ходих в едно местенце и сега ще ви покажа как намерих селото. Това не е рандом чип, такова, не е рандом... не е рандом, както преди правих сид, всъщност такова. Това е такъв сид. Сид е минус 1, 2, 3, 4. Или 1, 2, 3, 4. Или 1, 2, 3, или 1, 2, 3, 4. И сега ще видите, направил съм така, че айтемите да ми се запазват. И сега ще видите, когато напиша kill, ето, запазиха ми се. И ще ви покажа точно къде е селото, само да... Ето както е, ето къде е гората. И ето, тук е селото. Виждате, аз в това село оцелявам. Доста близо да спавнам. Тъй, че може между другото така да правя, ако някой зомби ме убие, в момента няма да ям. Обаче, да. Сега исках да си направя една лопата и да слезна додолу да си довърша това, което правя. И ще мисля да избия всички селени, които ще го направя, защото не ми трябват. Не виждам смисъл. И знам, че на знака му трябва, защото той прави такова. Той с тях си прави емералди, нали? Взима си емералди, ама... Добре. Но аз не съм тук да си взимам емералди, само да си оцелявам. И повечето неща ще ги правя извън клиповете. Да може да може да не чакам да снимам толкова много. Само и тук да ми навсякъде свършва. Кащани, ето тук. Лад, изчезна ми камъка. Видях такъв бък. Ми изви това. И както казах, ходих да събирам малко камък. Не го имах това камък. Опа, това. Сега да видим. Да.
Аз обикновено... това е готино. Добре, само то ще си го заградя, защото... Кой ми да всъщност? Емералд. Емералд. Значи то няма да ми трябва. Искам някой, който ще ми служи. Добре. С него да съм си, ама... За сега не намирам такъв. Затова... Не мога сега да такова. Става вечер, аз нямам легло. Да. Така, мисля, че това за сега ще ми е достатъчно така донела. Сега да направя едно... Тук пясъчен камък. 16, а не 18, защото аз имам. Така. Добре, бързо да осветим, някой моб да не се спалне. Така. И тук може би още един. Така. И ето тук трябва да сме вече в къща. Да, точно. И сега ще го оправя. Сега... Тук не е малко тъмно. Ето да осветиме повече. Така. Сега... Ще да правя, да, с още малко пръчки. Три дали ще ме стигнат? То май толкова беше високо. Така. Така, стигахме. Не знам какво е там. Ти продаваш, бе? Това всъщност е добре. Така, ама не, аз пак. То по-добре тогава да си. Добре, сега ека отгоре ще ги обера. Но ще си направя брада първо. И чак тогава. Да, това кабелстон аз го поставих тук. Ипа, за малко. Ай, скъри. Така, той падна. Така да ги убиме. Така. Някъде ме стреля още. Не знам. Кладенец на желанията и този кладенец. Така. Като видим, тук пак двама. Добре, значи има селени там. Какво прави? Опа. Сега. Тук някакви селени няма. Добре, ето и тук ще видя. Аз не мога ли да си направя между другото лък? Не, трябва ми само още едно такова.